Стоян Тодорчев и Бойко Личковски на старт, уважаеми госпожи и господа. Време е да ги подкрепим с много силни аплодисменти. Сега! Начало на техните опити. Успешен дъгъл и за двамата преминават над колона. Аплодисменти за тях. Виждате колко сила Стоян Тодорчев. 6 световни рекорда и един рекорд на Гинес има Стоян. Срещу него Бойко Личковски, абсолютен дебютант на подобен род демонстрации. И виждате колко добре се справя. Отново силни аплодисменти за двамата. Край на опитите на Бойко и на Стоян. Отново аплодисменти за тях.